Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тях, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Защо спишат в синьо? Какво става? Не знам, но това ще бъде дългичко. Това ще бъде дълго и хубаво състезание. Това състезание сме го играли няколко пъти. Да, но е хубаво. Това сме го играли няколко пъти. Хубаво е, ако получиш хубави коли, е хубаво. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, прилича на шпатла. 10 трансформа някъде. Айде късмет. Това пич всеки път като ми каже айде късмет и ми става толкова лошо на стомаха, на психиката и на всичко, което мога да се сетиш. Аз след предния късмет, който имах, топ 3 съм доволен. Почвам на последната линия, да, супер. Аз сгазиха жената, безсрамници. Концентрирам се, няма да говоря много, защото това вече почва да става банално. Миля монстър. Така, излизаме тука. Нищо не виждам. Вау, добре, успях да спра. Помисля, че няма да спра, защото ще да завия от другата страна. Така. И къде е читна, защото не видях да почитваш нещо. Тук отстрани. Айде да видим! Първи трансформ! Стига свиркахте, разбирам, че искате пусто, бе. Асея, ужас! Ужас! Езерон. О, ти си много добре! Сега като излезем оффроуда. Ако излезем, няма да коментирам нищо. Аха. Леко ме направихте си. Окей, оффроуд. Мале, аз ако знаеш какви спирачки набих тук. И са тия взривявани. Аз бях перманентно на спирачката. Аз съм със спортната асея, май. Или е тунингована, не е толкова зле. Тунингована е, асеята не е толкова ужасна по принцип, но не е и много бърза. Няма да те лъжа. Не е изобщо бърза, да ти кажа. То мотора отпред. Мале, добре, че не се забих в нещо невидимо, защото шах да откача. Получи този камион. Какво е това? 300 R? Каква е тази кола, брат? А, това е новия Nissan Z в реалния живот. What? Добре, това трябва да е бързо. Окей, да. Как се опитва да ми избяга от слипстрима мизерника? Не, взимах слипстрима от моторджията, който се опитваше да избяга. Моториста, де? Чай, че тук ти се завъртя или какво? Не, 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 леко подаде. Леко. Пич, този само мотори кара от началото на това състезание, какво правиш, бе, пич? Ей, сега ще му даде бус. Ако получи още един мотор, то... какво прави? Аз Ванче, Васко, Цербер... Знаеш какво предпочитам Цербер пред Ванче тук? Да. Аз му викам той да получи... Играта нещо се обърка, май. Този мотор поне е бавен, че мога да... Давай, Цербере! Давай, Цербере! Ти си в твоята зона в момента. А не, не за малко беше, за един завод. Добре, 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 не изгубих позиции, не изгубих позиции. Това е и много добре. И някак си издържахме. Да, Еверон. Даре ми твоето. Еверон е много бърз и всички получихте по-добри оффроуд коли. От моята. То моето дори не е оффроуд, то е... Нищо не е. Оп, дръж. О, брат, трябва ли да гледате Грейнджер? Тия си взимат слипстрим, не мога да ги настигна. Той е с 6 по 6, какво е това? Да, G-класта 6 по 6. G-класта 6 по 6 по принцип е един завой му да и няма да мога да, да се оправи повече никога. Шафтърле! Това добро ли е? Не знам кой е Шафтърле. Ми, аз не знам какво е. Не, ми даде Rapid GT, което е хубаво. Така. Има Колега още много от състезанието обаче. Еми да, цяла магистрала и после още една оффроуд част имаме. Даже две оффроуд части различни. Така, първия с какво е Jester? Ясно. Сега като се поуспокоих ми дава по-добър късмет. Нали? Този зад мен е с какво е? Даба с какао. XXL. Така, първия трансформа и аз вече. Доминатор. Той с какво е? Hermes, ай, не съм за тебе вече, аз го минах. Джугулър, стига бе! За първия, Джугулър, ама ако си взима слипстрим от тримата така, ще го настигнем. Да бе, вие обаче, бат, кво? Аз дигнах почти 300 с това. Къв е тоя Hermes бе? Еми слипстримърски.
Майко мила, чай изключа тия сирени, че ми надуха главата. Хермес на офроуд, Хермес на офроуд. Първия катастрофира. Да, да, видях. Те тука масово катастрофират по принцип. Добре, Хермеса ще ми го смени точно на време. Мотор! Бати! Бати! Не съм те виждал толкова отдавна, моето момче. Иле тука. Ох, мамо. Бак ти мазията си. Не се радвай, защото има още няколко. Ще се възразя, ще те убия! Кво стана? Не, заради останалите се вземам, които направих. Каква вързя, какви петля? Какво говориш? Ще те репортна. Говоря за сега. Ще те блокирам перманентно, ей. Алекс! А то първият с квоче... А, той има трансформ, добре. Замина ти мотора. Смяна, брат. Батито ми беше за един гъс време. Айде, дай ми триколка, Василе, репортвам те. Е, какво ме е на триколката? Кой е на триколката? На офроуд триколка? Кой е на триколката на офроуд? Аз съм с по-лошо май. Кой е? Кой? Дюк. Те, верно ме бяха балансирали малко по-стабилно да е. А, ти тази триколка ли? Тя няма обръщане. Не бой се. Добре, той обаче първия получи... Той не мога кара, добре, че не мога кара. Че да, да, да. Проблема с триколката обаче, че аз стабилна вече, но не завива. Заради бабунките, защото подскача. Чакай, че за малко ще е много зле за моята кола. Гай, тук правя леви-десни, леви-десни. Леви-десни, леви-десни, да, вървим напред. И аз ще получа фелцер къпъл. Ти какво получи? Ван, пони. Ау. А той отпред бус май. Или е с нещо голямо. А, с муле. Не, спидо. А, да. Завъртя се. Мерси за слипстрима ти, Васко. Пак заповядай. Не слипстрима ти, ще да съм аут. Ти гледай с него да не сял, че тогава е лошо. Трансформ! Манана! Да ми хванеш банана! Млъкни, бе! Виж за тебе, бе, човек! Ау, пикадо... А това... 100 кейт ли е това? 100 кейт? Ау... А тя мананата е бърза, бе, с 150! Един път имах някакъв посредствен късмет и ми даде 100 кейт. Аз няма как да мина без него. Абе, що та манана е толкова бърза, бе? Защото е къста манана твоята. Нали пише къста на нея? А, да, бе. Верно. Ми, аха, не получих, ама аз Трансформ! Курма тайм атака, о боже господи! Избухвам! Моля! Само ще ти кажа, че чух курва тайм атака. Чакай, че... На мене ми даде полис. Избухвам и сяк верно да избухнам. Че тука едни камъни посрещнах. А, видях камъните, които си посрещнал, аз не посрещнах. Тайм атаката мисля, че няма добър топ спид, така че... Е, той е трансформ вече. Не, офроуд с кометата, обаче офроуд не е добре. Пак 300 ми даде! За финала! Е, хъстовър ли ще ми дадеш сега да ме мине третия? Втория е зад мене. Хъстовър гаден. Това е монстра. Е, да, съм и няма да те настигна, защото съм с хъстовър. Ти си с по-добър. Да. Настигате ме. Пич, за воя няма как да го взема, нали се сещаш? Та ще ме мине третия. Добре. И... Айде! Let's go! Нека се взриви. Това беше добре, много добро. Добре, че се взриви, че иначе умирах. Защо ми лагна така? Ти тръгна ли? Да, движим се. Сега вие се спалмате всички назад. Да. А, малко нечестна победа ще, ама няма да откажа, защото това да не мога да спечеля нищо или въобще да съм в топ 10 ми е малко болезнено напоследък. Чай, че мене даже играта не ми се заснема, човек. Еми... Ужас. Е, това не е реално! Мириши ми на лош късмет. Какво ми даваш пак камион? Аз днеска само камиони, бе, брат! И вчера! Е, това го качвам, не ми пука. Хора, оле... ще ми гледате днеска колко брутален късмет имам. Е, това са ми всички състезания, само камиони. Първи трансформ камион, трети трансформ всеки път ван. А между това някакъв бавен хиперчитав букук. Да нищо не ставаш. Някакъв посредствен седан всеки път. Е, готова, дето го спал на 20 години след мене ме изпревари. Васко. А, аз и те минах. Бате, ти не гледаш имената на хората, които изпреварваш? Не. Аз съм с G-класа. О, вау. Търет и лимузина. Това търет ми трябва със сигурност. Да стреляш по гумите, както нали? Както и меч, ако може да ви застрелям, повярвай ми щях, ама... А, някой е получил автобус! О, вау, невероятно! И пак е пред мен, сигурно. Няма да го изпреваря стали. Не, ще го изпревариш, бе! Така... Да не е първия с автобус. А не, дълго състезание ли е? Да, дълго е. Той първия е с Акума!
Другия е с... каса за дълго. Абе, бая бързи коли са си. Стоп, пич, си взимаме слипстрим, добре? Айде бе, игра! Трансформ! Какво получи? Чакай, не съм стигнал. Ретинюе! Една такава с... Ретинюе, аха, да, знам какво е това, да. С разчекнатите гуми. О! Тотринг се събре, брат, не мога повярвам. То защо, там сами давай хуби коли, защото нямам начин да съм първи. Не за друго. Така. Има някаква светлина в тунела, ако ми даде хубави коли. Има, има. Аз даже се блъскам в мантинелите и всичко, аз го цъкам направо на Need for Speed мод. Хайде, хайде, ти какъв на цвят си, ти си трети. Да. Бате, всеки път си пред мен, аре да ти даде някакви букуци, ама истински букуци, а? Даде ми нещо голямо. Чисти камиони, не можеш ти да се движат. С камион Чернобог, съм. Примерно, както на мен. Как ме кълне? Искам да получиш днеска Чернобог. Аз па не искам. Ако трябва, не аз печеля нито едно състезание днеска. Завъртях се, брат! От много говорене! И защото кометата не е приятна за каране, в принцип. Ама нищо. Не ме забави чак толкова. Много и без това надали ще успя да навържа някаква позиция по-напред от тази. Си лепо правиш. Така, карам. Трябва да си е щупа оградата, мамка му. Еми аз това направих, обаче колата ми е много голяма. Ми мене това ме забави, джи-джи бе, брат. След играта, защо ме мразиш толкова игра? Втория се завъртя. Една съм получил. Настигаме го. О, уникално. От то сме към финиша вече. Бе, някакво ванче със степен. О, втория, къде отиде? Добре, вече аз съм втори. Ей, Васко е втори, невероятно! Дай ми още камиони игра, още искам. Първия къде е, брат? Той е финиширал май. Счита. Как да не финишира с такава кола? Последен трансформ? Последен, много вау. Да. Това беше... GG, аз съм пети, брат. Ай, сега финишира той. И то не съм пети, защото заслужавам петото място. Трябваше да съм 15-ти, ако всички бяхме почнали заедно. Еми аз май няма да завърша втори. Даде ми нещо изключително бавно. Боле, GG за последната правна, когато няма никой до мен, за да мога да го изпревара. Еми, GG, втори. Let's go! Нали нямаше да си втори? Така си мислех. Опа, айде. Horn when you're in a slipstream, оле-ле, братле. Не давай съвети на хората, които не знаят. Мостър е за тебе съм. Ти какво като си зад мене? Аз няма да ти дам да ме минеш. Но аз ще те мина. Само единствено защото сме като духове. Иначе ако беше контакт, отдавна да си заминал в тревата. Така. Още преди да си тръгнал. Надежда има ли в тунела? Няма. Чакай да я убият. Мръсна газ, Герек, убийца. Е, няма да я остава жива, съжалявам. Докато не разбръква виновника за лошия ми късмет днеска, няма да спра домината. Как половината изчезват от света? Чакай, той аз се ударих, ама... Нищо. Затова се дрифти. Добре го поех, да, с дрифти аз. Леле! Тя клаксони! Тука не иска да не знам какво ще стане са. Стана това, което знае, че ще стане и това е, че подскочих точно преди да мога да завия. Аз съм сбавна кола обаче. Аба не, робате, и аз съм сбавна. Хем назад, хем съм сбавна. Чакай. Нали? Трябваш и малко по-така бързи коли назад. Тука го взех с... малко пръст по колата. Малко пръст по колата? А, излязо си нов рога. Да. Брат, защо тая кола? Стигнахте отново. Еми да, Герис, кво съм? Тюфлек. Бич, аз съм със същия бавен тюфлек като тебе почти. Къде си, на коя позиция си? Буквално съм зад тебе точно. А. Добре, щом си зад мен може. Сега ти взем слипстрима. Хабанеро, хабанеро. А, сега ще мина от слипстрима ти. Ей, аз взем. Мерси. А, здравей. Това е една от най-обръщащите си коли. Ама няма нищо, което се обръща толкова колкото. Айде, дай нещо бързо! Немесис, мотор! Добре. Немесис е бърз. Мананата не е. А, това е Пайоти.
Още по-зле. Той е бърз, ама стрим ми трябва. На мен също ми трябва. Айде, завоя. Да, лини на пайотито да дадеш завоя, бе, човек, това не може да завие. Брат, познай, познай. Не завих, защото бордюра ме изстреля нагоре. А, познай, аз не завих, защото съм с пайоти. И бях ускорил толкова много. Добре, какво става? Игра! Айде, мотор. Не може да не получавам суперколи. Една суперкола не съм получил. Трансформ? Ле-ле-ле! Само спортни, Макс. И то не, и то не е добрите спортни. А, шит... А, мю. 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 Тук има хора с формули. А, нещо са нагласили в сървъра специално за мене. Това е невероятно. Мама мия, Марио! Тук едва се промушвам. Къде са ти камионите? Аз съм с камион! Кво лави, штир съм! Къв тия? Фантом! Защо другите не получават тирове нон-стоп? Ми, не знам. Сигурен съм, че има поне някой в този сервер, който не е получил нито един камион, както е влязъл. Да, няма такъв човек, освен ако аз не е играл само един път. Аз нямам състезания без камион. Така. Я, аз съм време с дритачка. Аз съм 34-ти. Не! Майка ти мръсна! Токио дрифт! Какво бе? Какво псуваш? Защото съм 34-ти, а трайхардия на всичкото отгоре. А, с какво си? Брат, това как дрифти? 190Z, нищо особено. Защо ми даде дрифт кола, бе? Гледай бе, гледай бе, Токио дрифт! Трябва да правим още едно. Брат, тук ако бях с мотор направо ги късах. Ау, ау. Ама аз трябваше да съм получил, с... Ако бях получил само спортни да кажеш или дори само сега, ще да съм първи. Уау. След да кажеш, че ако съм Господ, ще владея света. Уникално нещо. Айде, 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 айде. При Америка. Кво е това? А! Някакво... Смачкано дилетанте. Не, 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 левкам, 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 не, левкам. Защо? Поред теб. Какво ти даде? Пак нещо... Тир... Аз не съм получавал хубаво нещо, откакто играем. В смисъл, само старт колите са ми добри. Виж, поне тях можеш да си избереш. XLS. Добре, даде ми окей кола, ама това... Аз няма да игра, аз спирам да просто си стретли пъня, няма смисъл. Аз се боря за топ 5. Особено след този тир, както... го направих супер там, из богатия квартал. Аз с тебе мисля да не съм получи състезани. Ай, колко тихо го каза да не го чуя и повече няма да ме викне. Така... Оп, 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 оп. Трансформ, айде, моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се! О, Комет Сафари на офроуда! Красота! Изяж ги! Леле, тук има мост, чакай, че винаги го забравям. Давай, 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 давай. Първи няма как да стана, много е напред, е. Но, топ 5. Оу! Добре. Трансформ. Мотор. Не най-добрия, 5 съм. Даже изобщо не е добър за този терен. Да беше Санчес, Манчес или каквото и да било. Не, шестия направо ще ми изяде. Въй, какво кара тоя пич, бе? И седмия ме настига, за жалост. Тоя мотор е много бавен. Монстъра зачезна. Тоя пич се е завъртял. Слипстрим, трансформ, няма ли да има, бе? Петио, здравей, брато! Няма да се дам! Мале, трансформа е чак от другата страна, бе. Той се забави нещо от храстите. Ей, първия и втория вече са във военната и третия влиза. О, той е GG.
Петя е с по-бърза кола от моята. Да видим обаче уменията му. Айде, Феланче! Слипстрим! Трябва ми слипстрим накрая, за да го изпреваря. Така, тук той се удари. Има още един трансформ! Не. Еджи ретро кръстъм. А той с мотор. Ще му е по-лесно. Той е много бърз. Няма GG, пета. Не ми даре чекпоинта. Не ми даре чекпоинта. GG. Шести. Еми, добро състезание бих казал. Това беше моя единствената грешка, която направих. Добре, спечелихме едно второ място, което най-вероятно щеше да бъде първо, ако ме беше пуснало на време, тъй като от предният път си спомняте, имаше хакер, изкарани всички и след това влизането беше доста бавно. Последното състезание с този лош късмет в началото нямаше как да бъде спечелено, но поне карах добре. Надявам се да сте се забавлявали, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!